Тоест, те не казват нищо за, за собствените му съчинения. Но това представя основно като адепт на Аристотеловите идеи. Няколко по-късни пасажи пак ми дават информация, значи те представят Теофраст като, нали, толкова представят Теофраст като типичен перипететик. Това означава, че вече има някаква представа за това какво е типичен перипететик и как най-вероятно как изглежда неговия стил. Един коментар на Поеци, Теофраст не просто осветлява нещата, казани по-рано от Аристотел, но следвайки по-прилежно други неща, не третирани от Аристотел. И действително, той специално в метафизика има страшно много моменти, които не са собствено Аристотел като тези. Така да той е свикнал безстрашно да изразява несъгласие с Аристотел, друг коментар на Квинтилиан. Сега това са разлики, специално от метафизика между Теофраст и Аристотел, които става ясно, че Теофраст е самостоятелен мислител. Само ще обясня за какво става въпрос. Така, има един аргумент, който е в метафизика, че Божественото желае всички най-добри неща. Това е за разлика от Аристотеловия първодвигател, който няма никакво съотнасяне към света на невечното, т.е. той самосъществува и не се занимава с неща, т.е. няма съотнасяне, няма никаква активност. Има един аргумент, който срещу природната целесообразност. Части на някои животни изглеждат като цели, създадени на празно, например градите при мъжките животни. Това е твърдение различно от Аристотеловото. Изобщо има много такива примери, специално в метафизика, които ни дават податки за това, че Теофраст е напълно самостоятелен. Не напълно, но е в голяма степен самостоятелен, който е, може би съвместно с Аристотел е осмислял някакво възгледа, добавил е, коригирал е. Но ние нямаме специално основание да мислим за него като за адепт на идеята на нещата, като за ученик на нещата, като за автор, който няма самостоятелно значение. Известни са специално в риториката, той се бави на неща, говори за набляга на едно нещо, което специално гръцки е хипокрисис, на английски се превежда с деливери, мисля, че трябва това за дикцията. Това е същински нов момент, който специално Теофраст извежда. Това е където за самия Теофраст. Сега да видим какво казва Георгиан Лайбци за описанието на други хора, които вземат позицията на Схоластикос. Значи за Теофраст казва, след като цялото му тяло било сковано в парализа, изпратил покана на ксенократ да поеме школата, показва предаването на позицията. Един човек, който не разбира нито от музика, нито от геометрия, нито от астрономия, пожелава да посещава лекцията, но ксенократ му казва с думите, нямаш повод да започнеш да се занимаваш с философия, което не е някаква податка, че науките са били, първо, че науките са били свързани, второ, че за да се занимаваш с философия, най-вероятно те трябват някакви предварителни знания и може би това е някакво допълнение. Мнозина от неговите, за Архезилай се казва, мнозина от неговите ученици подържавали не само начина му на изразяване, но и на цялото му поведение. Значи виждаме, че от това виждаме, че Схоластикос е позиция, която може да бъде като някакъв поведенчески образец. Тоест той трябва да. Той може да и чисто поведенчески да служи за образец. Все пак Архизиоай казва, все пак бил толкова скромен, че препоръчвам учениците си да слушат беседите на други философи. По това, че за Архизиоай се казва, че бил толкова скромен, че препоръчвам на учениците си да слушат беседите на други философи, разбираме, че това е била позиция, която е до някъде била свързана и с определен вид честолюбие, щеславие, за да може да се каже някой, че препоръчва да се слушат лекциите на други философи. Това означава, че се включва само в някаква авторитарност. Дион се казва, че бил изключителен егоист и на устата му винаги била сентенцията, оприятели всичко общо с дом, макар и да има толкова слушатели, никой не се нарича негов ученик. За мен Ден се разказва, че не се
придържа към някакъв установен порядък и не се грижи за школата си, нито може да се види, някакъв проект, нито скамейките били разположени в някакъв кръг, което означава, че един схоластикоз най-вероятно стопанисва на школата, че вече има някаква предварителна представа за това как изглежда една школа, как тя трябва да е организирана в чисто пространствено отношение. Същевременно пък се вижда, че схоластикоза е длъжен и сам да поддържа школа. За това, което се казва за решетата, че той упражнява учениците си в обсъждането на предварително зададени тези и заедното с това в използването на методически похвати, виждаме как се протичат и заниманията и до някъде ми се изяснява за Хераклит се казва, че не е бил ученик на никого. Виждаме, че след нас някакво различие между философите, които не са били ученици на никого, и тези, които са били част от школа. Т.е. те са два типа, най-вероятно. Това, което се съобщава. Сега, Сократ за Сократ, ще казва, че бил независим. Ако обобщиме характеристиките на един схоластикоз, какво излиза? Че това е една много противоречива позиция от перспектива на приемане на общественото мнение. Това е позиция, която разполага с някаква власт да извърша за селекция на аудиторията. Тя налага някакъв критерий, задава някакъв критерий, нормира. Тя специално за това, което му успях да обясня за това фраза за речта, за това, че това фраза е много набляга на начин на говорене и налага някакъв речеви критерии, това е доста видно в характери, се изяснява, че един схоластикоз задава своеобразен вид критерий, който задава и стиловите и езиковите норми. Това е позиция, която е над, която се обявява срещу официалния, по някакъв начин проблематизира официалния светоглед и проблематизира и официалния светоглед и масово приятите норми практически. А сега статут на специално един схоластикоз, най-вероятно и по определение на схоластикоз и според общественото мнение, това е човек, който има достъп до неща, до които другите няма достъп, нали, точно до този тип помозрителност. Тоест, схоластикоз е човек, който би трябвало по презумпция да може да схваща нещата, недостъпни за други. И това, според мен, е една от характеристиките на основата, на която един схоластикоз подбира своите слушатели по определен тип специфика на ума, която да бъде годна. Нали, проблематизираме личността, предвид, че казваме, че това е това само по себе си своеобразно налагане на някаква власт, която е от харизматичен тип, защото тя, това не е рационална власт, ако ползваме делението на Вебер, нали, това не е рационална власт, тя не може да се наложи нормативно, нито с закон, т.е. той няма властта да налага санкции, но има власт от втори вид, един схоластикоз, и тя е властта да проблематизира, да проблематизира наличното. Това, което видяхме, че трябва един схоластикоз, ако ползваме въобще сведенията, които имаме от текстовете на Теофраст, той трябва да има подвижността на ума. Това е, аз поне лично го възприемам като своеобразно иерархизиране. Нещо е аргумент, който виждаме и в Платоновата държава. Аристотел също говори за своеобразна специфика на душите, нали така, своеобразна специфика на типовете души. Мисля, че схоластикоз трябва да има особен тип душа. И не съм. И това е характеристика, в която той се хвана с философия.
И всъщност това е онтологически статус. Тоест това е човек, който има самочувствието, че той има някакво онтологическо превъзходство, за да може да води хората в умозрителност от такъв тип, за да може да има тези претенции, а и за да може да убеди околните, че те трябва да го последват, да му останат ученици. Сега да видим интелектуалец ли е с холстикос, нали? И въобще той съвпада ли с тази характеристика, с чертите? Сега по някои от чертите на схоластикоз действително съвпадат, но те са по-скоро поведенческо съвпадение. На базово ниво аз не мисля, че можем да търсим аналог. Съвпада, например, това, че философите са своеобразни дисиденти, нали, в едно общество, това, че те винаги проблематизират наличния светоглед и по някакъв начин са опозиция на официалната власт. Защото подвъпросват нормите на обществото. Нали, това, че ти проблематизираш статуса на божеството, е своеобразно нарушение на установения порядък, нормативен. По този начин те, разбира се, че са падат с чертите на интелектуалица. Интелектуалец е човек, който проблематизира многоправи от перспектива на справедливото от гледна точка на обществото. Тоест на обществото, за което се чувства отговорен. Друга характеристика на схоластикос, която може би се пада с интелектуалец, би могла да бъде... Значи, по онтологически ние нямаме никаква възможност да търсим съвпадение на схоластикоса с интелектуалец, защото най-вероятно схоластикос е една онтологическа наличност в универсума. Нали? Той просто е такъв, защото душата му е от определен порядък, т.е. те има определени качества. Бързината на ума, за която аз мисля, че не е. И мисля, че имам податки за това нещо в тълфразовите текстове, да търсим бързина на ума, като острота на ума, да умозре, да умозре това, което другите не виждат, което е първо съществуващото, не, нали, и то е обяснение на личното. Също, онтологически възникът звучи не съвпада, защото интелектуалецът е просто един продукт на определени социални отношения. Той е така обществена прослойка, която има място в определено общество, но има черти, които наподобяват. И това е за момента. Да. Много благодаря. Действително има възможност да обсъдим най-различни неща. Значи, колеги, това беше първата част от нашия разговор за целта, връзка с темата на нашето внимание тук и за целостта през личността. Благодаря ви за всякакви въпроси и изказвания.